Обученията ще са различни по време траене, теми и брой участници. Най-продължителни ще са семинарите за повишаване уменията на 36 представители на туристическия бизнес. По теми като организация и управление на малки и средни предприятия, най-вече финансово управление, използване на новите интернет-комуникационни технологии, въвеждане на нови услуги и продукти с туристическа ориентация. Темите за обслужването на клиенти и туристическия маркетинг ще залегнат 16-часови обучения. Ще има индивидуални консултации за хора, които тепърва смятат да стартират бизнес в сферата на туризма. Планирано е не повече от 10 участници. За всеки от тях да бъдат създадени индивидуални бизнес планове, а така също ще има и групови наставнически сесии от най-изявени специалисти в нашия район, които ще бъдат така добри да споделят опит с начинаещи бизнеси. До края на месец октомври ще бъдат разработени и отпечатани практическите наръчници за безопасност на храните и ръководство за набиране на средства за стартиране на бизнес. Те ще са на три езика – български, гръцки и английски. Освен това, 15 представители на туристическия бизнес от региона ще участват в два форума – в Сандански и Солун.